път да загуби и го прави Тобиас Хайнц. Стреля Тобиас Хайнц, 1-0 за ЦСКА. 61-а минута. Вратарския пост отново се оказа проблемен за Левски, а норвежкият гол отново е във вратата на сините, но не от Джонатан Линдсе, този път от Тобиас Хайнц. Дива Ален, червена страст в сектора. Николай Костов се чуди какво да прави с вратарите си и как да процедира от тук нататък. Твърде много се оказаха докосванията на Иван Андонов за присъствие. Юга към Торицов. Този път Юга директно центрира. И какво попадение на Тобиас Хайнц! Зашеметяващ гол на Тобиас Хайнц и първото попадение за ЦСКА през този сезон в ФБ Лига определено ще бъде запомнено. Да спори за едно от попаденията номер 1 на тази кампания. Вау! Брилянтно! Каквото и да се каже за този гол на Тобиас Хайнц, все ще бъде малко. Тук отбраната на Крумовград се пребори за спорната топка. Шопов. Подаването е за Тобиас Хайнц покрай вратата или всъщност гредата спасява тук Левски. Твърде елементарно тук отбраната на сините обаче остави червените да разиграват. А това подаване на Станислав Шопов беше фантастично. Пас, който тотално елиминира съпротивата на Андриан Краев и Сонко Сунберг. Оттам насетне червените. Атака Майкъл Естрада между няколко футболисти на Берое. Удар, който беше блокиран, а след това тази топка премина гол линията със сигурност. А Тобиас Хайнц, магьосника в червено, продължава да прави вълшебства с екипа на ЦСКА. Увличайки няколко бранители на съперника, след това индивидуалната класа, качествата на Тобиас Хайнц свършиха всичко останало. Изстрел от място. И много често провокира съперника. Тобиас Хайнц сега прехвърля Серджио Пат. Тобиас Хайнц неточно. Още един солиден пропуск на Тобиас Хайнц. Добра работа във въздуха от централния нападател на червените. Тобиас Хайнц възможно сега за Матиас Фаетон и спасяване на Светослав Вуцов. Хайнц за Санян. Карясо. Тобиас Хайнц се включва от втора линия. Удар на норвежеца. Още един опит и пак спасяване на Вуцов. Ляво от него е Тобиас Хайнц. Норвежката комбинация не работи през този сезон така. Пас и от Линдсет. Интересно изпълнение на Тобиас Хайнц. Много добро разиграване на топката от червените. Тобиас Хайнц с удар, който е неточен. Нямаше засада. Добро на пръв поглед подаване към Гарсес. Франко Русо игра с топката, в последствие остана на тревата. Хайнц, какво изпълнение! Изпечелената за последен път през 2008 година. Шампионска титла на армейците. Изключително изпълнение на Тобиас Хайнц. Дори и за класен страж като Серджио Пат, никакъв шанс тук да се справи с изпълнението на атакуващия футболист в червено. ЦСКА обаче отново в предни позиции. Тобиас Хайнц към Дюкенс на зон. 2-0. Тобиас Хайнц отново дясно. Добра техника от Тобиас Хайнц. Вече в наказателното поле. Паса е за Дюкенс на зон. Той технично спета, пробва да преодолее Фигейредо. Втори опит. Топката остава в притежание на Ботевраца. Брайан Перея сега загуби. Джонатан... Всъщност не е Линдсет, а Тобиас Хайнц на границата на наказателното поле. Вече в него Тобиас Хайнц завършва спасяване от Красимир Костов. Мали до 17 години, разбира се, при години. Пристигнал от белгийско. Епен удар с глава. ЦСКА изравнява. Зон, отново спасяване на Бариос. Хайнц 2-0 за ЦСКА. Тук вече и Бариос нямаше какво. Той там опита да намери свой съотборник. Отново феноменална намеса на Бариос при първия удар на Дюкенс на зон. Нямаше обаче нито той, нито Мартин Христов какво да стори при последвалия изстрел на Тобиас Хайнц, капитана на ЦСКА. Вкарва втори гол за своя тим и до голяма степен осигурява победата и трите точки за ЦСКА. Двойна смяна за Ботевраца. Двамата вътрешни полузащитници напускат терена. Чавдар Ивайлов.